Защо някои пациенти се отказват от прилагането на инвитро процедура? Здравейте, аз съм доктор Лакрилов, акушер-гинеколог в медицински център Димитров. Причините да се откаже едно семейство от прилагането на инвитро процедура могат да бъдат разделени на две. От една страна, ако след консултация с репродуктивен специалист се стигне до извода, че прилагането на тези процедури не биха дали положителен резултат при съответната бездетна двойка, им се предлага да не ги опитват, а да използват някакви други методики и други решения. Но в случая, че е имало няколко неуспешни опита, един, два и повече, без да има точно определена причина те да не бъдат успешни, в никакъв случай не се препоръчва да се отказват, тъй като всяка една следваща процедура доуточнява схемите и стратегиите за извършване на следващата процедура. Така че нашия съвет е на тези семейства да мислят позитивно, да имат вяра в екипа, който извършва инвитро процедурата и в никакъв случай още един път да не се отказват. Надявам се, че това видео ви е било полезно и не забравяйте, че всяка последна неделя на месеца извършваме безплатни консултации в медицински център Димитров. Заповядайте!